Не логика. Здравейте. Най-мразните държави в света. Нещо На учена първо за място ремонт е на МПС. Обединеното кралство. Е, тая на 6. Бе, утре не да си гледам такива глупости. Чакай се. Знаете ли, че Сглобяване на радиално опорни Верно ли? лагери. Ба, учените са установили, Че не лаят. че не лаят. Аз кимтият ли поне? Не, а също така котките не могат да говорят. Верно ли? И водата е в течно състояние. Ако е в газообразно. Да, може да е в газообразно. Възможно. И в твърдо. Да. Както си поиска. Вижте така. Ето го и куфаец. Отговорът на всеки въпрос е зависи. Да, неговата точка. Ето ги там най-умните момчета. Мара? Има и много неверни неща. Къде? Това да четат. Най-умното момче е това. С тениската на Филип Лейн. Миро е най-известният бъдещ ютубър. Най-известният корейски танцор в България. Покори света.